В кулоарите вече ни очаква Деян Николов от Възраждане. Здравейте, господин Николов. Здравейте. Да започнем и с вас с съдебната тема, която нищим вече от месец и половина. Сериозни трусове в правосъдната система. На 13 юни, или иначе казано преди два дни, във вторник точно, вашия лидер Костадин Костадинов написа така: мафиотския клан на ПП и ДБ се обедини с мафиотския клан на ГЕРБ и ДПС, всичко това е цитат, за да постигне отстраняването на станалия едновременно опасен за всички Гешев. Какво означава това, че по-скоро се обединявате около позицията против отстраняването на Гешев? Смятате, че то не е оправдано, не е аргументирано и мотивирано или нещо друго? Напротив, отстраняването на Гешев е много закъсняло, предвид, че, знаете, ние имаме битка с него от много години, но в момента това, което се случва на практика, е, че една от пионките на системата, която дълго години обслужваше ГЕРБ, изведнъж стана неудобна, просто защото, за да се случи тази коалиция между ГЕРБ и Продължаваме промяната ДБ, трябваше една от основните тези на вторите да бъде задоволена, именно отстраняването на Гешев, т.е. те, за да направят коалицията и да се прегърнат, явно са договорили да го отстранят и съответно това вкара самия Гешев в кръгова отбрана, притиснат до стената, той реши, че няма друг избор, освен да започне да хапе, образно казано. Така че това, проблемът тук е, че не говорим за реална съдебна реформа, говорим за разчистване на сметки, политически игри на дребно, които на практика бяха необходими да се случат, за да може тази коалиция между ГЕРБ и Продължаваме промяната да се осъществи. Как виждате вие пътя за съдебната реформа тогава? Наричате мафиотски клан колегите си от останалите парламентарни групи, които взеха решение да търсят конституционно мнозинство. БСП също са поканени на такива разговори. От Корнелия Нинова преди малко стана ясно, че отказват и те такава среща. Как вие от Възраждане обаче конкретно виждате съдебната реформа да се случи? По отношение на съдебната реформа, едно от нашите предложения, така или иначе, вече беше прието да бъде изкарано следствието от прокуратурата. По принцип, в дългосрочен план, ние смятаме, че позицията на главния прокурор не следва да има толкова големи правомощия. Ние подкрепяме един от моделите, които наблюдаваме на Запад и в Съединените щати, където на практика министъра на правосъдието изпълнява и функциите на главния прокурор. Така че от тази гледна точка на принципно ниво, това е нашата позиция. Сега проблемът с Конституцията е, че първо Христо Иванов отиде да се договаря с Делян Пеевски за подкрепа по отношение на конституционни промени. Нашето притеснение тук е, че отваряме кутията на Пандора и пипайки в Конституцията няма да бъде пипано единствено и само по отношение на съдебната реформа. Може би ще бъдат заложени и други неща, които предстои да видим. Ама то зависи от мнозинството, нали така? Аз сега, ако има мнозинство за Велико народно събрание, в крайна сметка, каквото и да бъде поместено, ако няма необходимото мнозинство, за да се гласува в подкрепа, няма от какво да се притесняват. Може би. Нали, логиката ми е такава, в момента слушайки ви. Може би няма от какво да се притесняваме, но предвид, че в последно време станахме свидетели на редица безпринципни коалиции, визирам тази между ГЕРБ и Продължаваме промяната, предвид, че Демократична България отиде да преговаря с ДПС за подкрепа за конституционни промени, вече не знам на какво можем да станем свидетели в следващите 1-2 месеца. Точно затова казвам, че реално отваряме кутията на Пандора и може да се окаже, че в един момент има конституционно мнозинство. И то не 160 гласа, а 180 дори. Сега връщам ви на това, което вие ми казахте преди малко. Правосъдният министър да изпълнява функциите на главен прокурор, нали не греша? Това имахте предвид. Точно така, да. Обаче, тук веднага се появява следния въпрос. Доколко вие ще сте сигурен, вие, вашите колеги, изобщо хората, че тази фигура на правосъдния министър, влизайки в един кабинет, то е и политическо лице. Доколко функциите на главен прокурор няма да се политизират? Всъщност, нали, това трябва да реформираме. Да не е прокуратурата в политиката, е политиката в прокуратурата. Цитирам всички от тези, които говориха през последните дни за това. Вижте, реално през последните години какво наблюдаваме, че главният прокурор в крайна сметка, без значение как е записано в Конституцията, на практика е политическа фигура и сега. Така да, ама нали трябва да го променим?
Трябва да го променим, но въпросът е дали на практика може наистина главният прокурор да бъде не политическа фигура, или трябва да го изсветлим и да ограничим правомощията му, така че самата фигура на главния прокурор по-скоро да се превърне в администратор и да не е толкова важно кой той. Защото той, ако няма толкова голяма власт, тогава нямаме този проблем, който се опитваме да решаваме в момента. Тоест, това е фундамента, който искаме да променим. Иначе, както и да го облечем по един или друг начин, главният прокурор ще бъде избиран от едно или друго мнозинство, едни или други управляващи под една или друга форма, и на практика той в крайна сметка пак ще се окаже политическа фигура. Тоест, много е трудно законодателно да се регламентира напълно, обективно и безпристрастно. Но единственият начин той да бъде абсолютно независим от каквато и да бъде друга власт, може би да бъде избиран пряко, което пък не е оптимално, просто защото хората не са наясно толкова до толкова съдебната система с биографиите на съответните кандидати и прочее. Тоест и това няма да проработи. Затова по-скоро насочваме нашите усилия към посока да бъдат ограничени правомощията и тази фигура да не бъде толкова значима в българската прокуратура и в разследващите ни отговори. На практика някакъв вид децентрализация на прокуратурата, която да води до това, че всеки един си изпълнява нормално задълженията. Отгоре има просто един администратор, който няма толкова голям власт върху това, което се случва в разследващите ни органи. Разбрах ви, преосмислихте ли вече мнението си от кого да бъде разследван главния прокурор? Имахте една идея, преди да ми оповестите днес в началото на разговора националното следствие да излезе от прокуратурата. Преди тази позиция, вие бяхте предложили, поправете ме ако греша, шефа на националното следствие да разследва главния прокурор, и то, да ви кажа, предизвика това предложение усмивка у някои експерти, защото националното следствие е под шапката на прокуратурата. Да, и тогава се казваше, че на практика как някой под шапката на прокуратурата ще разследва главния прокурор, само че в същото време видяхме какъв раздор се случи само няколко месеца по-късно между същите, така че в крайна сметка се оказа, че това предложение не е чак толкова лошо, не сме го преосмислили, но това е някакъв вид кръпка на текущото законодателство. Трябва да се реши кой може да разследва главния прокурор. Аз тук пак се връщам на предното, което казах. Ако ограничим главния прокурор, тогава фигурата му няма да бъде толкова съществена. Но в ситуацията, когато се намираме в момента, на практика тогава дебата беше дали някой съдия да придобие тези моментни функции и да разследва главния прокурор, или следствието и съответно началника на следствието. Ние смятаме, че да дадем такива временни правомощия на съдия беше по-малко разумното, да го кажем, защото попадаме в хипотезата, която е съдия разследва, взима моментно функциите на разследващ, разследва главния прокурор и след това може и като си съдия и да отсъди. Тоест, хипотетично е дори една и съща фигура да премине през нея целия процес. Така че смятаме, че това предложение беше добро за тогава. Моля ви само да преповторим. В момента настоявате следствието да бъде отделено от прокуратурата. Нали правилно ви разбрах в началото? Да, следствието трябва да бъде отделено от прокуратурата. Това ще му даде повече независимост, няма нужда, и то така беше гласувано вече. Сега, имате ли членове в Комисията по конституционни въпроси? Попълнихте ли своите места? Ще ги попълните ли, ако не сте? Имаме двама члена в Комисията по конституционни въпроси, така че ние ще участваме там конструктивно, естествено. Тоест, и ще следим какво се случва. Ще отворени внимаваме. Сте за тези срещи, за това да видите какво предлагат като конституционни реформи колегите ви от другите парламентарни групи. Естествено, с доза съмнение и с доза внимание, но сме отворени за всякакви разговори и със сигурност ще следим какво се предлага, за да може, ако тръгне в грешна посока този дебат, да реагираме веднага. Сега, на финала на нашия разговор сме, моля да ми отговорите на въпроса. Бяхте обвинявани, че благодарение на вашето напускане от залата, Делян Пеевски е станал член на Комисията по конституционни въпроси. Да обясня на нашите зрители, напускайки залата, през кворума гласуването се улеснява, иначе казано. Как отговаряте на това?
Напротив, ако продължаваме, Промяната и БСП бяха също напуснали залата и изобщо нямаше да има кворум. Тогава нямаше да се състои гласуването и Делян Пеевски нямаше да е в тази комисия. Но в крайна сметка, вижте, тук малко се преекспонират нещата, защото дали Делян Пеевски ще бъде в тази комисия или не, по същество няма толкова голямо значение, защото и в момента ДПС има двама члена в тази комисия и дали Делян Пеевски посредством двамата си представители в комисията ще налага своите идеи и предложения или той лично ще го прави в комисията, по същество няма да даде различен резултат. Тук проблемът най-вече е на ППДБ, защото те отидаха и се договориха с Делян Пеевски за тази конституционна подкрепа, но сега ще им се наложи и в комисията да седнат на една маса, Делян Пеевски да прави предложение и те самите да ги подкрепят, защото такава им е оговорката, в крайна сметка това им е коалицията. Само да припомня случилото се на 7 юни, вашето напускане според едни трактовки е, че на практика е позволил Пеевски да бъде избран, защото ако срещу предложението са били гласували 35 от депутатите на Костадинов, гласовете против и въздържал се щяха да са повече от тези за. Той случай аз не съм права по отношение на играта на кворума, а по-скоро за това, че вие сте можели да гласувате против и така да осуетите избирането и тази промяна, хайде така да кажа, в Комисията по конституционни въпроси. Не, ние имаме принципна позиция, че няма да подкрепяме и няма да гласуваме за такива промени в комисиите и за председатели на комисиите, просто защото това правителство е нелегитимно. Въпросът е защо напуснахте залата? Защото е принципната ни позиция и за бъдещи такива гласуване също няма да подкрепяме и няма да участваме. Управляващото мнозинство има пълното право и възможността да прави каквото искате. Имат това мнозинство. Е така. Въпросът е защо напускате, а не гласувате против, например. Това също е принципна позиция да гласуваш против. Защото няма да участваме в съставянето на комисиите, на председателите на комисии, няма да участваме изобщо в актовете на това правителство, защото за нас то е нелегитимно. Разбирате защо ви задавам тези въпроси. Започва да се коментира, да се говори, да се правят изявления за това кой на кого как помага да направи едно или друго, една или друга законодателна промяна и така нататък. Да, а в този смисъл поведението тези, на депутатите е разумно да се анализира. Не само да, от вашата само, парламентарна група. Не сме ние тези, които седнаха на една маса с Делян Пеевски и се разбират зад закрити врати за някакви конституционни промени. Така че коалицията между ГЕРБ, Продължаваме промяната, ДБ и ДПС имат пълното право да правят каквото искат. Нека те излезнат и да кажат. Много е лицемерно да се обвинява Възраждане, че по някакъв начин има нещо общо с тази коалиция. Ние не ги делим. За нас те са еднакви. ГЕРБ, Продължаваме промяната, Демократична България и ДПС са от едно кутило. За нас няма разлика между тях. Господин Никол, вие ще предложите ли някакви конституционни промени? Последен въпрос. Към момента нека първо да видим какви ще бъдат предложенията. Вътрешно не сме коментирали, естествено имаме идеи, но когато дойде времето ще разберете за тях. Благодаря ви. Деян Николов от Възраждане. Успешен работен ден и на вас днес в парламента. Ще наблюдаваме какви решения и промени ще вземат депутатите. В пленарната зала окончателно можем да кажем, че е гласувано удължаването на бюджета от миналата година, който да действа до края на юли, докато се напише новия бюджет за 23-та година от новото правителство Денков Габриел. БСП отново да каже, от кулоарите заявиха, получихме покана от Продължаваме промяната Демократична България за разговор. Говори за конституционно мнозинство, категорично обаче обявиха, че няма да участват. Новините сега.